Добър ден, започват новините в един. Аз съм Асен Манасиев. Повдигат обвинение на двамата полицаи, които са поискали по 500 лева подкуп от шофьори в нарушение. Парадоксът е, че те са били командировани в Благоевградско именно по линия на антикорупцията. Преди минути прокуратурата съобщи повече информация по случая. Антон Чавдаров по водещата ни тема сега. Добър ден. По време на дежурството си в Благоевградска област, двамата полицаи от София съвсем избирателно са спирали автомобили за проверка. Така първо са спряли камион, който са преценили, че е съмнителен. Поискали документи на превозваната дървесина и на шофьори. След като установили, че шофьорът има документален пропуск, му заявили, че той трябва да плати глоба. Човекът казал, че няма пари, а те му предложили да се измъкне с 500 лева. Получили парите, след това обаче от неговия шеф, който пристигнал по-късно, не успяли да вземат подкуп. Тръгвайки си обратно към Благоевград, настигнали друг автомобил, в който пък преценили, че нерегламентирано се превозват теле. Поискали 500 лева от човекът, който го превозва. Той нямал, но след това все пак се добрали до сумата, след като дъщеря му осигурила парите вече в Симитли. Какво казаха още от прокуратурата в Благоевград? Вижте сега. Водача на товарния автомобил, силно притеснен, и попитал какви са вариантите за действие. Няма ли друг вариант, по който да се реши този въпрос? Въпрос единия от двамата полицаи му отговорил: ако става въпрос за 10-20 лева, няма какво да приказваме. Дошъл и шефа на товарача, на превозвача, при което един от двамата полицейски служители му заявил: въпросът може да бъде решен срещу 1500 лева. Един от двамата полицаи му казал да се срещнем по средата на сумата. Водач е гражданин на град Симитли, пътувал заедно с внучето си, 12-годишно момиче. Преди това бил отишъл до град Банско, близка кравеферма, да закупи новородено теленце. Забелязали теленцето отзад в багажното отделение, зад задната седалка. Заявили, че той е в нарушение, тъй като превозва животно без ушна марка. Точно това предстои да установиме. Инцидентно ли е? Но аз ви казах, не е инцидентно, защото този автомобил, по наши данни, 5 пъти е бил изпращан из регионите за проверка. И 5-те пъти не е бил снабден с GPS система. А в този момент в окръжния съд в Благоевград се гледа мярката на двамата полицаи. Антон Чавдаров за двамата полицаи, обвинени в искане на подкуп. Трима гранични полицаи са били арестувани снощи в района на Малко Търново на Очинова от свои източници. Те са били задържани след разработка на дирекция вътрешна сигурност. Задържането им е станало веднага след края на дежурството им. Според източниците, на нова причина за арестите е нерегламентирана дейност по време на дежурство. Акция срещу нелегални мигранти в Карловско. Малко след 7 часа сутринта са заловени 10 чужденци без документи, които са се представили за мароканци. Водачът на пилотната кола е задържан край Иганово, а бусът с бежанците малко след населеното място. Предстои мигрантите да бъдат разпитани и настанени в лагер за бежанци. Заради акцията работници на ВМЗ Сопот не са успели да отидат на време на работа, защото пътят е бил затворен. Депутатски маратон в пленарната зала. Народните представители спориха по промените в избирателния закон над 11 часа до полунощ. Въпреки изтощителните часове, в залата на парламента не беше гласуван нито един текст от предложените промени. Дали измененията ще станат факт, ще разберем в сряда, когато вероятно ще бъде окончателното гласуване на новите текстове. А заради изказване от парламентарната трибуна, съпредседателят на Продължаваме промяната обяви, че ще съди Георги Свиленски от БСП. Малко след 22 часа бившите коалиционни партньори от Продължаваме промяната и БСП влязоха в остър спор за кодовете на машините. Георги Свиленски обяви, че социалистите няма да изтеглят искането си да се гласува с хартия, защото е имал предложение от Кирил Петков. Защо няма да го оттегли? Защото откраднахте изборите, уважаеми колеги. Ето за това БСП няма да оттегли закона. Защото вашият съпредседател и бивш премиер, ето там отпред, дойде и каза: оттеглете закона и ще ви дам кодовете. Кой е той, че ще държи кодовете на машините? Последва реплика от Кирил Петков, който обясни, че не е бил разбран правилно от Свиленски. Единственото, което ви казах, е, че ние сме готови, и сега пак го заявявам, да подкрепим всякакви предложения,
за аудитиране на кода на машините. Свиленски отказа да оттегли думите си и обясни, че откакто е депутат, винаги е говорил само истината от парламентарната трибуна. Нали знаете кой настъпва само два пъти мотиката по един и същи начин? Що го правите? Така се стигна до закана за съд. Следващата седмица ще подам дело, иск срещу вас, както подадох и за господин Борисов. В крайна сметка, след 11 часа дебати по изборния кодекс, гласуване нямаше на нито един от предложените текстове. То беше оставено за следващото редовно пленарно заседание. След липсата на компромис около промените в изборния закон, какви са шансовете за съставяне на правителство в този парламент? Реакциите на политическите сили след 11-часовия маратон в пленарната зала обобщава Михайла Карабельова. След почти 11-часовите дебати в парламента, вариантите за съставяне на правителство остават все така неясни. Ремонтът на изборния кодекс се превърна по-скоро в поле за размяна на обвинения между политическите партии, отколкото в фокус за обща работа. От Демократична България Продължаваме промяната обявиха, че са в готовност за съвместно управление, но за сега дали ще има правителство на малцинството ще стане ясно след края на дебатите по изборния кодекс. Иначе от първата политическа сила ГЕРБ-СДС са категорични, че няма да направят отстъпки за хартиената бюлетина. И тълкуваха изцяло машинното гласуване като опит за принуда на гласоподавателите. Думите на Георги Свиленски, че Кирил Петков е предложил на БСП да се откажат от хартиената бюлетина срещу кодовете от машините, са поредното доказателство, че машинното гласуване не гарантира честен вот, смятат от ГЕРБ. Това са неща, които са се говорили в кухнята и господин Свиленски не е човек, който лъже според мен. Нали? Нека господин Петков да докаже, че не е било така, но за мен въпросът е дали ще дадем право на избор или ще има принуда. Принуда е, когато задължиш хората да гласуват само на машина. От Продължаваме промяната отрекоха да е предлагана подобна сделка. Със сигурност не е оферирал такова нещо, то най-малкото, както и Божидар Божанов после уточни, то кодове няма, има един код. Той се пази от ЦИК. Има ключове, но те също се пазят от ЦИК. От втората политическа сила са убедени, че ще положат усилия промените в кодекса да не минат в предложеният им вид. И обясниха, че едва след края на дебатите ще дадат яснота дали са готови изцяло за правителство на малцинството. Ме не сме финализирали състав на кабинет, тъй ли, че втория мандат още не е дошъл при нас, то още не е връчен първия мандат. Потенциалните партньори от Демократична България обясниха, че са в готовност да дадат подкрепа на втория мандат. Не сме изчистили дори всички детайли за съвместно управление, но демонстрираме готовност да поемем тази отговорност, защото всички сега обясняват колко ще бъде тежка зимата, т.е. казват, бе най-добре да не управляваме ние. И подчертаха, че промените в изборния кодекс са очертали ясно новото мнозинство в парламента. Народното събрание се управлява. Управлява се от ГЕРБ и ДПС съвместно. Не мога да се представите какъв тандем. Росен Желязков и Йордан Цонев са като скачени съдове. Работят перфектно в парламента. Подреждат си дневен ред, какъвто им е удобен на тези две политически сили. И сега, общо взето, направиха тройна коалиция. ГЕРБ, БСП и ДПС. И Демократична България, и Продължаваме промяната са категорични, че няма да подкрепят правителство с първия мандат. Дебатите по изборния кодекс ще продължат в парламента и през следващата седмица, а във вторник на извънредно заседание народните представители ще започнат обсъждането за удължаването на бюджета. Информация на Михайла Карабельова. Не е нужно страната ни да затваря въглишните си централи, за да намали вредните емисии. Мнението е на вицепремиера Атанас Пеканов. В интервю за Нова той коментира горещия въпрос от миналата седмица, кой се съгласи да запише в българския план за възстановяване, че ще затворим почти половината от въглишните мощности. Планът за възстановяване и устойчивост беше договорен и финализиран от редовния кабинет на премиера Петков. Там е зададено, че България до 2026 година трябва да намали с 40% вредните емисии, които идват от сектор енергетика. Не е записано ясно как това трябва да се случи, дали чрез затваряне за постоянно на дадена мощност или чрез сезонна работа на въглишните мощности. В текущата ситуация голяма част от ангажиментите, които може би са изглеждали смислени преди, сега вече не изглеждат толкова смислени. Въглишните централи в момента носят големи печалби и на българската държава. Финансово няма голям резон в такъв момент, в момента, те да се затварят. Пореден протест и блокада на пътя София-Варна. Хората в Омуртаг са недоволни заради продължаващия вече месец режим на водата.
Ние сме толкова търпеливи, изчакахме, нали, 4 месеца ги чакаме и 50 години да направят нещо, отново нищо. Затова аз няма ще излезем тук да блокираме пътя. Ние ще блокираме пътя от Омуртаг до София, ще вървим пеша следващото нещо, което ще направим, ако те в момента не реагират веднага. Значи, министър, че... Те? Министерството на регионалното развитие и благоустройство, Министерски съвет и всички други министерства, които могат да бъдат засегнати. Министър Шишков трябваше да е тук днес, като той давам трябваше да дойде в Омуртаг. Ние го каняхме няколко пъти. Искаме Министерството на регионалното развитие и благоустройството да се намеси веднага и да реши този проблем. Не е въпросът само да се отпуснат пари, нали, за да се подмени вътрешната водопроводна мрежа. Държавата трябва да управлява този процес, тъй като тук в общината са потънали няколко десетки милиона лева през годините. Всяка трета жена между 18 и 29 години е била насилвана от партньора си. Това показват данните на националната статистика. В отговор на това в столицата известни дами се обявиха против насилието. Домашното насилие е нещо много страшно като цяло на Балканите, ми се струва. Аз години наред съм живяла в Скандинавия. Там, например, не говорят за такъв проблем. Там такъв проблем няма. Може би защото жената, тя е на пиедестал, там е матриархат. Когато едно детенце вижда как бащата е груб към майката, то го пренаси в своя собствен семеен път. Все още смятам, че като общество сме толерантни към насилието, което е недопустимо. Не се разпознават достатъчно формите на насилие. Жените не смеят да търсят помощ и вярвам, че е много важно чрез информираност това да бъде променено. Десетки хиляди се включиха в шествие срещу насилието над жени по целия свят. От Европа до Южна Америка бяха свикани демонстрации по повод Международния ден срещу насилието. В Испания има допълнителен повод за недоволство. Вратичка в новия закон срещу насилието позволява на сексуални насилници да намаляват присъдите си. Общо 11 мъже са се възползвали, като петима от тях са освободени от затвора, отчитат активисти. Това предизвика горещи дебати в обществото и между политическите партии. Под надслов мачистките убийства, изнасилванията и експлоатацията унищожават жените, шествия се проведоха в няколко испански града. Дойдох на протеста, защото проблемът с насилието над жени продължава и днес. Всичко – от посегателства и малтретиране до различно отношение в социалната сфера. Бием нашите барабани, за да привлечем вниманието към сексуалните посегателства, към убийствата на жени. Ще ги бием цяла нощ, колкото може по-силно. Силна буря предизвика свлачища в Южна Италия. 13 души са в неизвестност на остров Иския, недалеч от Неапол. Сред тях е семейство с дете на година и половина. Чужденка на 25 години също се издирва. Младата жена е била наемател в една от разрушените от свлачището къщи. Няколко души са били извадени от кълта, един е в болница. Десетки автомобили са понесени от стихията и са потънали в морето северно от острова. Цяла сутрин връзката между Иския и континента беше прекъсната. Полицаи, пожарникари и доброволци търсят изчезналите. Местната управа призова жителите на острова да не излизат от домовете си. Президентът Зеленски публично критикува кмета на Киев за това как се справя с изграждането на центрове за помощ в столицата. Според него е нужна повече работа. Преди нахлуването на Русия в Украйна, президентът и Виталий Кличко бяха политически противници, но от началото на войната демонстрират единство. Центровете за помощ са места, където има електричество от генератори, отопление, храна и напитки. Те са необходими заради атаките на Русия срещу цивилната инфраструктура на Украйна. Тази нощ около 6 милиона украинци са били без ток при температури под нулата. Повече от 600 мигранти бяха събрани и превозени от сръбската полиция след стрелба в град Хоргош. Те живееха в импровизиран лагер недалеч от границата с Унгария. След стрелбата, в която един човек е бил ранен, полицията проведе акция. Бяха открити повече от 600 души, живеещи нелегално в района. Полицията ги превози до оградените общежития за мигранти. В Сърбия се коментира трафик по така наречения балкански маршрут на мигрантите. Той преминава през Турция, България, Северна Македония или Сърбия, преди да стигне до Централна Европа. Често мигрантите ползват сложни мрежи от трафиканти, някои от които са въоръжени. Въздушен балон се издигна тази сутрин над внушителните белоградчишки скали. Тихото време в ранните часове беше подходящо за пътуване в небето. Уникалният за страната ни природен феномен е особено живописен от високо и привлича любители на въздушните разходки. Това беше по-важното до този час. Следващата емисия очаквайте в 2.